Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Отново сме на живо от зала Владислав на комплекс Черноморе във Варна, където всеки момент ще се появят на терена и отборите на Черноморе и Черноморе Мания, дербито на третия кръг от Националната лига по футзал. Изключително интересен двобой ни предстои. Очаквам съдиите Калоян Кирилов, Стоян Димитров и Красимир Николов, трима днес с делегата Борис Борисов, да спомогнат за интересното и добро развитие на този двобой. Очакваме да се появят. Всеки момент двата отбора. Може би леко закъснение заради двобоя по хандбал, който завърши буквално преди бройни минути тук. Тези, които са пропуснали нашето предаване на живо. Макар и трудно, отборът на Локомотив, шампион на страната, успя да победи с 33 на 28 състава на Пирин Гоце Делчев. Ето ги и двата отбора. Добре ще ги различавате. Отборът на Черноморе, домакин в тази среща, в традиционния екип за моряците, бяло-зелено и черни гащета. Срещу тях отборът на Черноморе Мания в оранжево и черно, също традиционен екип за този отбор. Главните действащи лица, домакините от Черноморе, на вратата с номер 82 започва Исмет Хаджиев, пред него с номер 10 Даниел Димов, 6 Димитър Петев, номер 19 Благовест Марев и номер 7 Бойчо Марев. Това са титулярните петима за курса Спартак Черноморе. Останалите в състава на моряците е Николай Стоилов на вратата, 22-ри Алексей Степанов, 31-ри Владимир Магерски, 11 Док Драгомир Цветанов, 17 Кирил Наумов, 13 Николай Ненков, 9 Никола Василев, 69-ти Павлин Кузов. Черноморе Мания. Останалите на скамейката: 20 Добромир Господинов, 5 Георги Танев, 9 Станислав Джамбазов, 10 Петър Радев, 14 Радослав Трончев, номер 18 Стоил Георгиев и номер 4 Дима Жилчук. Треньор на Мания е Милош Тодорович, на Черноморе Свилен Иванов. Няколко интересни резултата, които разбрах буквално преди бройни секунди. Наистина се очертава много интересно първенство. Сега една братска преградка между капитаните на двата отбора. Пламен Стойков за Черноморе Мания и Димитър Цветанов за отбора на Черноморе, който обаче няма да започне. Срещите, столичното дерби между Левски и УНСС завърши наравно 1-1. От снощи Русе победи Черноморе Мания с 5-4. Така че отбора на Русе, който за малко не спря отборът на Черноморе и загуби само с 2-3, победи Мания с 5-4. Сега разбирам, че днес е разгромил с 7-3 Варна Сити, нещо поне за мен доста така изненадващо, но явно отбора на Русе няма да бъде бръшнения чувал в тази шестица. Така че изключително интересно започва това първенство. Може би формулата с 4 завъртане, 2 домакинства и 2 гостуване ще се окаже печеливша и по-интересна преди плейофите, разбира се. А очакваме сега отборите на Черноморе и на Черноморе Мания да ни зарадват с един хубав зрелищен спектакъл с коректност и фейерплей. Всичко е готово за началото на двобоя. Очакваме първия серийски сигнал на тази среща от международен рефер Калоян Кирилов. Казах вече, ще му помага Стоян Димитров и Краси Николов. Наистина българския футболен съюз са взели сериозни мерки поне за относно реферирането на този двобой. Все още има уточняване около местата по терена. Ето го и първия серийски сигнал. Отборът на Черноморе започват братя Мареви, 7:19. Виждаме, че господин Маринчев вече е тук до нас в официалната ложа. Дежурното присъствие. Надявам се, ще го попитаме за съдийските отсъждания малко по-късно. Първа атака, казах братя Мареви, и за първи път виждаме Даниел Димов, който пропусна последния двобой за моряците заради травма. Сега обаче е на линия и Димитър Петев с номер 6 на вратата, казах ви, Исмет Хаджиев. За маняците на вратата
Станислав Иванов с номер 21. 12 Карагюргиев, 17 капитана Стойков, 11 Драго Младенов и Марко Костич. Разпиляло начало за двата отбора. Още в самото начало довиждате строгия наставник на маняците Милош Тодорович с забележки към своите момчета. Сега Бойчо Марев, дълъг пас към Петев. Малко по-силен се оказа той от необходимото. Виждам, че в залата вече и шефа на Зоналния съвет на Българския футболен съюз Георги Мирчев. Хей, доста присъствие от спортните среди на Варна. Малко по-голям интерес зрителски, след като залата почти бе пълна на хандбалния матч. Сега отново добро присъствие, първа по-бърза атака, Петев сега. Добре тръгна, но реши да смени фронта на атаката и сбърка. Виждаме, че Стойков не с една, ами с две глави стърчи над Бойчо Марев. Така интересна двойка ще бъде сега, ако има персонален двобой. Димов връща преса от страна на Черноморемания, доста висока. Груба грешка сега, възможност за Стойков и пропуска в тази втора минута. Прекрасна възможност за тима на Мания да открие резултата. Много груба грешка, така разконцентрирано започват футболистите на Черно море. Свилен Иванов, предполагам, сега ще вземе необходимите корекции и мерки. Отново страхотно изпълнение на Пламен Стойков в тази втора минута. И капитана на маняците ги извежда напред. Много красиво изпълнение на номер 17 в оранжев червен екип. И както и във вчерашния двобой, отборът на Черно море отново ще трябва да догонва в резултата. Вчера успя, макар и трудно, да обърне Варна Сити с 2 на 1, но да видим дали не ще успее. Казах ви, че маняците са загубили с нощи от Русе с 4 на 5. Така че и те имат за какво се реваншират. Между другото, да ви припомня, в първите два кръга Черноморемания започна с разгром 7 на 0 срещу УНСС, но на следващия ден се срина срещу Левски 2 на 5. Доста опасно, коварно бе това. Колегата на Исмет Хаджиев се опита да го затрудни максимално. С върха на пръстите се успя да избие бившия хамбален вратар Исмет Хаджиев. Докато Черноморемания започна с 3 на 2 като гост на Русе, 2 на 1 срещу Варна Сити. И сега ще се опита естествено да продължи победната си серия. Така по-активно започват символичните гости в този двобой от Черноморемания. Боги Марев към Димов, който е на върха на атаката. Димитър Петев, това бих могъл да кажа, че е първата четворка на домакините. Тук нарушение, имаше неволен сблъсък, поне според мен. Петев е на земята, изправи се, да. Неволен сблъсък между двамата. Бойчо Марев сега подновява играта към Боги Марев. Димов, който така интересно да го видим дали е напълно възстановен от травмата си. Петев отново така с добра ювелирна техника, бих казал. Към Бойчо Марев. Добре са комплектовани в защита, сега обаче имаха възможност тук за стрелба. Марко Костич, пас към Пламен Стойков, който излиза сам срещу Хаджиев и отлична намеса на Хаджиев. Преотвратява ново попадение. Един гол и две чисти положения за Черноморемания, докато все още няма точен удар.
по посока на вратата от страна на възпитаниците на Свилен Иванов. Не започват по най-добрия начин. Кара Георгиев сега ще изпълнява. Отново заучено положение. Пропуск на Младенов. Нарушение сега срещу Димов. Марко Костич, трябва ми се наруши правилата. Много близко е международния рефер. Калоян Кирилов. Три минути от началото на двобоя. Добро начало, много по-добро за Мания. Топката напусна очертанията. Смяна. Номер 22 Алексей Степанов се появи на терена на мястото на Димов. Сега отново отлична възможност. Пропуск на Драго Младенов. Доста разсеяно играят в защита. Играчите на Черно море и ако продължават така, ще имат проблеми. Сега късметът ги покрива, но ако бяха малко по-съсредоточени, маняците вече можеха да водят доста по-убедително в резултата. Добро подаване сега към Боги Марев, който свали с глава към Степанов. Добра игра на Костич в защита. Можеше да стреля Боги Марев, предпочита да комбинира. Сега го прави, но през купа от играчи трудно може да премине топката. Без проблем за Стойков. Отново доста рисковано подаване. Нарушение на Степанов. Сега Милош Тодорович. Претенции към третия съдия. Красен Николов. Може би има претенции за жълт картон или за малко по-строго наказание. Знаем, че по правилник трябва всички да са седнали на пейката. Черноморе Мания доста така нерви хабят до момента. Въпреки, че водят в резултата. Опит за двойно подаване. И отлично изпълнение. Тук видяхте само за миг лека разконцентрация и резултата вече е изравнен. Така един от малкото попадения, които бележи Степанов. В тази пета минута от първата по-сериозна възможност се я възползваха играчите на Черно море. Сега Павлин Кузов, доста грубо нарушение, заслужен жълт картон. Нерви там между него и украинеца Дима Жилчук. Знаем, че той не е от най-дисциплираните играчи, така че започнаха, ето, очакваше се да има напрежение, но още в самото начало, излишно според мен. Абсолютно нарисувано нарушение на Кузов, но пък не трябваше и Жилчук да повишава страстите.
първи жълт картон, казах от началото на двобоя, за футболиста с номер 69 в зелено и бяло, по-известен като Пистата. Смяна номер 10, Петър Радев, който играе в случая като пивот за Черноморемания. Костич Карагеоргиев за топката, явно заучено положение. Четвъртия в тази четворка е Жълчук. Явно сърбина ще изпълни. Доста странно решение, нямаше видимост. Цветанов също се появи на терена, високия капитан на отбора на Черноморе. Да, оправдават се очакванията за атрактивен и зрелищен двубой. Нарушение сега Степанов. Според Калоян Кирилов, така, доста си позволява да се обаждат играчите на двата отбора. За съжаление, така от родната действителност. Да видим дали ще стреля от макар и толкова далеко. Не. Отлично изпълнение на Кузов в тази 6-та минута и пълен обрат за Черноморе. Този път много по-бърз обрат от страна на Черноморе срещу Черноморемания. Отлично начало за маняците, но в рамките само на минута допуснаха две безответни попадения и сега те са докомващи в резултата. Много интересно започва този двобой, със сигурност. Добре бе блокиран там. Виждам сега Милош Тодорович да се ядосва, обяснява нещо на първата си четворка. Костич, доста опасен рикошет от крака на Цветанов. Можеше да заблуди доста фаталното Каджиев. Сега да видим дали имат отработени тук статични положения. Пребързан изстрел на Жълчук. Степанов, Кузов, Цветанов и Василев за отбора на Черноморе. Пропуск отново на Павлин Кузов. Сега се поздравиха Жълчук и Кузов. Това означава, че са заровили поне на момента тумаховката, което е добре с оглед на предстоящия развой на срещата, която се води и дерби, разбира се. И двата отбора, но все пак носят едно и също име. За разлика от това, че има и мания в края на жълто-черните. Много добре пресира там Цветанов. Костич. Прекалено задържа топката. Сега е принуден да върне назад. Седма минута от началото на двобоя. Черноморе 2, Черноморе мания 1. Интересен сблъсък, напълно оправдава очакванията за дерби на този кръг. Иска нарушение Костич сега. Авантаж може би прецениха тук съдиите. Радев. Жълчук.
смяна в отбора на Черноморемания. В игра се завръща капитана Стойков на мястото на Радев. На полето е и титулярната четворка, ако мога така да се изразя, тъй като тук няма титуляри и резерви, но тези поне, които започват в боите и най-много престояват на игрището. Братя Мареви, Димов и Петев. Имаше възможност Петев, не стреля по най-добрия начин. Сега по-спокойни минути за Владислав. След бурното начало и така страстите, които имаше преди броени минути. Отлична възможност сега за Боги Марев. Опита се покрай вратаря да копне технично. Нямаше негов съотборник. Трябваше да стреля, може би. Не е доволен Милош Тодорович. Вижда се. Видимо. Димов ще изпълни сега. Със сигурност имат вариант към Бойчо Марев. Опита да стреля, но право в тялото на Георги Танев. Продължава да владее топката, символичните домакини. Опит за технична игра на Боги Марев. Усети Жилчук. Хубаво двойно подаване между Марев и Петев. Доста е досан, не съм го виждал така Милош Тодорович на своите състезатели. Виждам, че е готов да вземе и тайм-аут. Отлично изпълнение и трети гол. След това отлично разиграна комбинация. В тази девета минута вече Черноморе с надежда аванс. Виждаме какво става в щаба на Черноморе Мания. Ври и кипи там. Еми, има основание да бъде недоволен наставника Милош Тодорович. Докато отбора на Черноморе започна по-плахо, но постепенно така намери верния ритъм и вече 3-1. Така знаем, че в футзала 2 гола са нищо, при положение, че има толкова много игрово време. Но особено пък и след снощната загуба на Черноморе Мания като гост на Русе с 4-5. Така, те бяха сочени предварително за един от претендентите. Боги Марев сега успя да изпревари бивши съотборник Марко Костич. Отново към него бе насочена топката. Рисковано връщане сега. Груба грешка на един от най-опитните играчи Боги Марев. И интригата се връща 3-2. Получи някаква травма при отбелязването на попадението, но по-важното е, че резултатът вече е 3-2. 5 гола за 9 минути, мисля, че е доста добра резултатност. Аутори!
Да, и някои пъти най-опитните могат да сгрешат. След отличното попадение, Боги Марев сега със сигурност съжалява много. Но не видя, може би, в последния момент. Ето сега един опит от доста сериозна дистанция. Видя, че и сметка Джиев е излязъл напред. Боги Марев. Само висока преса от страна на Черноморемания. Трудно успява да изнесе топката. Дани Димов. Комбинация между, така би казал, фамилна, между братя Мареви. Боги към Бойчо, но Станислав Иванов внимаваше и направи чадър на Бойчо Марев. Карагюргиев, Костич и Стойков. Отлична възможност. Добре, много добра атака на Черноморемания, но завършващия удар на Георги Танев без слаби чеки. Имаше възможност за реакция стража на Черноморе. Много бързо се сменят положенията и пред двете врати. Отново опит за стрелба през човек на Боги Марев не му се получи. Препълвено е това първо полувреме. Надявам се, че сте доволни от това, което виждате. Интересни положения, много попадения и малко страсти. Сега удар на Бойчо Марев. Добавка, но неточна. Определено имат проблеми в защита играчите на Черноморемания. Ще вземе мерки Милош Тодорович на полувремето, но да не стане късно тогава. Да, в офанзивен план им се получават нещата на маняците. Димов. Добра техника демонстрират. На малко разстояние тук добре разиграха. Не печелят пространство в случая, но... Ето отново пресата на Черноморемания затруднява съперника. Опитват се да задържат повече топката. Стойков сега. Въпреки високия си ръст, много подвижен и техничен. Тръгна на самостоятелен пробив. Отлична игра в защита на Боги Марев. Отново преса. Измъкна се там Димов. Петев сам срещу четирима. Загубена кауза. Центрене сега. Бойчо Марев се подвоми дали да стреля. Отказа се. Сега, макар и от по-малка гъл, стреля, но Станислав Иванов бе затворил вратата си там. Нямаше опасност. Повече очаквам от Карагеоргиев. Много е пасивен до момента. Костич реши да стреля сега и тайм-аут взима Свилен Иванов, наставника на Черноморе, в тази 12-та минута на двобоя. Неговият отбор води с 3 на 2, но явно според него има какво се подобри в играта. Малко по-спокойно е вече в лагера на Черноморемания.
Сравнително добра посещаемост, мога да кажа, за началните кръгове в шампионата в Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко единствено в ефира на Билан Би Екшен ТВ. Виждам, че няма да има промени в двата състава. След този кръг, този последен матч за третия кръг, следващия има пауза и отново ще наблюдате в нашия ефир на 30 ноември интересни двубои. От това първенство, което тези, които са пропуснали някои от живите ни предавания, повтарям, че участват 6 отбора. Тези два, които наблюдавате в момента, Черноморе и Черноморемания, миналогодишния първенец Варна Сити, Русе и столичните Левски и УНСС. Отново преса на Черноморемания принуждава опонентите им да изритат топката далеч напред, безадресно. Карагюргиев. Радев се появи на място на Стойков. Сега именно той е с топката. И Драго Младенов с номер 11. Не рискува за пас между двамата. Много силен удар. Добра намеса тук на ударът Бена Цветанов. Добра намеса на Станислав Иванов. Виждаме, че много благодатно бе посрещнат Бойко Косев от част от феновете. Това е мегафона или рупора, ако мога се изразя. С съветите си, които дава от трибуните. Здрава битка тук в средата на терена. Карагюргиев сега чули се, но затворен е, няма как да продължи. Добър пас. Отлична атака и Петър Радев бе на подходящото място. В тази 14-та минута ново равенство 3-3. Става матч, определено става матч. 0-1, 3-1, 3-3. 6 минути и половина до края на това първо полувреме, което няма как да не сме доволни, а предстои и второ такова. Оправдават очакванията двата отбора, че са много равностойни. Много рискован пас за Никола Василев. Мина съвсем малко, не му достигна на Радев да пресече и да тръгне сам срещу вратаря Хаджиев. На приливи и отливи, може би постоянството е така фактора, който ще наклони везните и, разбира се, добрата физическа подготовка. Сега хубав удар на Цветанов, силен, но рикошет в тялото на Радев. Кузов отново се появява на терена, стреля. Да видим сега има ли докосната топка. Да, Карагюргиев, духа на фейерплея, си призна, че е играл последния с топката. Василев сега едва ли бе най-доброто решение, но виждате как се разкъсали на двойки, 2-2 на двата отбора. Степанов отново, срещу него Жълчук. Ще се му преимущество сега за маняците. Марко Костич, отлична възможност за Костич. Пропусна златен шанс. Отново се активизираха оранжевите. Само да не се окаже така, че да съжаляват за тези пропуски. Жилчук сега пресира Кузов. Явно двамата са като скачени съдове от началото на двубоя. Сега затруднение и Цветанов да изнесе. Наистина тази преса определено създава проблеми. Ето виждате се принуден с
доста странен подход да и вкара топката в игра, и то безадресно. Просто да я изчисти напред. Явно нямат отговор и оръжие за сега на пресата възпитаниците на Свилен Иванов. Отлично изпълнение сега, възможност, добавка и Петър Радев на два пъти. Застрашава вратата на Исмет Хаджиев, който обаче се справи и с двата удара. Тук е време да кажа и добре дошъл на Миша Милошевич в залата, който наблюдава много внимателно двобоя. На полувремето ще се допитам до неговата оценка. Не виждам от тук как е таблото с нарушенията, но мисля, че няма много. Така, далеч сме още от дълга доспа. Отлично изведен сега Василев, но забави се и Радев. Четири са нарушенията за Черноморе. Не се виждат тук колко са на Мания. Така че може и да се стигне 5 минути до края до този елемент от играта. Отново добър шпагат на Марко Костич. Отново Василев. Грешка тук на Младенов и късмет, че топката бе малко по-силна, тъй като отново играч на оранжевите ще се окаже сам срещу вратаря. Степанов сега се измъкна добре. Последния момент Дима Жилчук успя да се справи. Добре се включва с Петър Радев. Отново украинеца за Черноморемания. Проби добре и отново прекрасна намеса на Исмет Хаджиев. На няколко пъти вече се налага да бъде последна преграда пред гола. Отново опасност. Не успя с последното подаване. Хаджиев към Кузов. Малко не му достигна. 16-та минута на двобоя. Черноморе срещу Черноморемания. 3 на 3 за релищно реми. Много добра резултатност бих казал за тези два равностойни отбора. Кузов, Цветанов, Степанов и Василев са на терена. Няма нарушение. Сега възможност за Мания. Костич добре сменя посоката. Прекали обаче с индивидуалната игра. Костич изпълнява заучено положение. Успя да промуши топката. Жълчук. А сега възможност за Черноморе. Внимание. Кузов сам срещу вратаря Иванов и отлично заставане на стража на маняците. Пропуск за Павлин Кузов. Пълна смяна. Отново леко напрежение на терена. Бойчо Марев към Петев. Първата четворка за Свилен Иванов. Бойчо Марев затворен там от двама. Стреля, но нямаше какво друго да направи. Отлична възможност пропусната от Кузов. Сам срещу вратаря Иванов. Малко повече от 3 минути до края на тази първа част. Отново Жилчук, рискован пас. Не се разбраха сега Димов и Бойчо Марев.
Карагеоргиев, Жилчук, Стойков и Георги Танев са за тима на Черноморемания. Много глотка въздух за играчите на двата отбора. Много хитро и бих казал заучено явно бе това, но Стойков, дали си по-мощен физически, добре затвори с тяло Бойчо Марев. Ще има заучено положение тук за оранжевите. Да видим, Жилчук тръгва сам обаче. Успя да си върне топката. Човекът е от нея. Сега претендират за нарушение зеленобелите. Извини се, Жилчук на Димов. Леко прекъсване. Продължава с топка владение на оранжевите. Две минути до края. Карагеоргиев все не е доволен, че неговият съперник не е тръгнал. Да е един от най-недоволните играчи в оранжево в момента. Разтегна се тук Иванов, но успя да улови топката. Добър пас към Жилчук, който с добър дрибъл сега извежда към Стойков. И в последния момент Боги Марев предотврати доста сериозна суматоха пред вратата на Исмет Хаджиев. Добре пробил дясно, доста силно като че ли беше това центриране пред вратата. Нямаше и негов съотборник там. Всички от отбора на Черноморемания са на крак, така доста емоционално прибежават. Всяка една ситуация на терена, доста по-спокойни са в лагера на Черноморе. Доста дълго се задържа на терена тази първа четворка за Черно море. Петев добре пропусна топката, измъкна се, технично се опита да прехвърли вратаря, но прехвърли и вратата. Много бърз и техничен футболист е Димитър Петев. Смяна, Младенов напуска, на негово място Танев. За оранжевите. Костич също се е завърнал на терена. Много важен играч. Наблязахме вече в последната минута. Бойчо Марев сега сам срещу четирима буквално е затворен тук. Оцелено е нарушение на Карагеоргиев срещу него. Стоян Йорданов. Последни секунди на тази първа част. Ще успели някой от отборите да излезе с едни гърди напред. Бързо изпълнение от страна на Димов. Не се справиха по най-добрия начин. Отново Димов. Петев явно ще атакуват, може би, последните секунди да не оставят шанс на съперника да отправи удар. Бойчо Марев. Добър заслон сега на обратно.
топката излезе извън очертанията на терена. Остават 14 секунди. Сега очакваме от господин Маринчев информация за двубоя между отборите на Сърбия и Украина. 2-1 веднага я получаваме. Интересен двубой от квалификациите. Четири секунди. Не знам дали ще има време за още нещо. Удар буквално с сирената. Мисля, че ще има изпълнение при края на полувремето, да. Имат претенции играчите на Черноморе Мания, но мисля, че точно в последната секунда топката напусна очертанията на терена, така че още един шанс, нулев бих казал за Черноморе, но трябва да видим това изпълнение все пак. Ненужни разправи и тук. Доста интересно. Ще се опита сега срещна топката гледата на Бойчо Марев. Не успя. Това бе всичко за първото полувреме, уважаеми зрители на B1B Action TV. След 20 минути игра Черноморе и Черноморе Мания се отеглят при равен резултат 3-3. А след кратка пауза отново ще се върне тук в залата, за да проследим и втората част на сблъсъка между тези два отбора.